О, Очите ми. какво Така. става, бе? Щом Сашето мога да играе вътре и са го пуснали, и ти ще можеш. Така, започвам. Двете най-важни неща. Метагейминг, когато е метаинформация, т.е. това, което говорихме, да не гледаш стримове, да не си пишеш дискорд с някой, да ти дава Мисъл, информация. мога ги гледаш, ма да не ползваш информацията. Да, това е когато използваш всякаква информация, която героят ти не знае. Ясно. Но ти знаеш. Принципно, ако героят ти примерно е някакъв елитен ковач и не знаеш как се ползват някакви работи от модове, можеш да ги гугълваш, нали? Това можеш, ако по героя ти е, по концепция става. Ясно. Но иначе, да. Няма съм NPC, ОЦ. Саш. ОЦ е много важно. ОЦ е, когато играеш Out в of ролплея, да character. не говориш out of character думи. Тоест, не казваш лагва ми. Гръмна ми компа! Не казваш отивам АФК. То си има термини. В смисъл, примерно, ако ти е АФК, казваш замислям се. Замислям се. Съра. Казваш замислям се, брат. Дрискам! Ако вместо ти лагва, казваш светът го боли главата, примерно. Или главният ми мозък, главен мозък е дума за компютър. Главният ми мозък ме боли. А можеш да лепнеш така по средата на си лапиш с някой. Това е fail RP, т.е. средата на conversation. Просто му лепкаш. Изчезвало ще, ясно. Така. Какво друго? Тук пише, ако видиш видео YouTube, къде някой си крие честчето, не мога да отидеш да му го вземеш, примерно. Да, ясно. Това е много важно. Имаме картици в Discord групите и всяко такова мета Discordче, което бъде хванато, идва с пермаман за всичките си участници. Ако изпеете такова мета Discordче, получавате по 10 лева за всеки човек в него лично от Прести. Охо! Чат, я напред 30 такива. Не бе, ма. Трябва да е доказано метагеймърско Discordче. Доказвам, добре. Това е когато се събират 10 души и си почват да си пишат. И има хора, които сме ги банвали, защото просто си говорят в Discord, докато играят. Да, т.е. докато да, ясно. Той има voice chat, сега се. Да. Особено жестоки сме към хора, които не са влизали в определен период от време, решават просто да включат за някакво събитие. Примерно видиш, че има война и решиш да логнеш само за войната. Ясно. Летоброене. Това е много fucked up, много тъпо, много гнусно, но е част от играта. Какво е това? Това ще свикнеш с него. Идеята е, че времето се говори с Майнкрафт термини. Тоест, един ден е един месец. Един ден е един месец. Да, т.е. казваш примерно... Това е много fucked up. Това ще ти отнеме време. Примерно след 2 дни трябва да направим нещо, ти казваш след 2 месеца трябва да направим нещо. Съответно... Ясно. Това е много fucked up, да. Това ще ми трябва да свикна. Един час е един ден. Тоест, ако имаме среща след един IRL час, след един ден ще се видим. Ясно. Буквално върви се едно надолу. Сложно е, но си струва. Принципно е много готино, смисъл, като концепция е добро. Дух на правилата. Това общо взето, духът на правилата е дори нещо да не е описано в правилата, ти да не го правиш, смисъл да не го абюзваш. Мисля, половината Майнкрафт механики, които са нереалистични, не се правят. В смисъл, затова са забранени автоматични ферми и така нататък. В смисъл, идеята е да ролплейваме, не да спидраме. Аз не знам тия работи как се правят и без това, така че. Да, Майнкрафт акаунти, премиум задължително, естествено. Чули, Лупчо? Power Gaming. Премиум акаунти. Това е второто най-важно правило след метагейминг. Power Gaming е една огромна точка. В смисъл, в нея има много части. По принцип, сега ще ги разделя на примерно 3 подточки. Едното е Power Gaming спрямо играта, т.е. да правиш невъзможни неща, които героят ти не може да ги прави невъзможно. Power Gaming спрямо други играчи, което означава рандъм PvP и рандъм... Не мога да те бия. Не мога да отся Не хора главата. можеш нищо да видиш някой и да го фанеш и да го сцепиш от бой.
О, добре. Добре. И Power Gaming от гледна точка на ситуации. Примерно, Уча правилата давам ти токсик. пример. Трябва всичко да бъде максимално реалистично. Примерно, ти трябва да си знаеш шансовете. Ако дойдат 3 души при тебе, ти си гол. Ако дойдат 3 бронирани души с брадви, трябва да следваш, нали, някаква логика, на някаква характер логика. Тоест, дори Тоест, да ако мога, дойдат дори да трима- съм най-добрия на играта и да мога ги пребия, не мога ги пребия така. Да. Ако съм Dream, викаш... Момента, в който почне PvP-то, ролплея приключва. Тоест, PvP се прави само по време на войни, е така. Да, ясно. Просто трябва да се може трепа, така ясно. Не можеш така да рандъм детмачваш хора. Ясно. Просто да ги биеш. Това е много висша форма на Power Gaming. Та трябва да си знаеш шансовете. В смисъл, ако ти дойдем, примерно, аз и още двама и ти кажем, арестувам те. Е така от нищото. Няма да ви влизаме нов две, викаш. Ти трябва да се предадеш. Ясно. Вече, за да не те Power Game на аз, трябва да ти дам възможност да излезеш от тази ситуация под някаква форма. Ясно. Тоест, тук идва сложната част, за която ти говоря, да даваш шанс на другите. Примерно, не можеш да форснеш някой да умре, примерно, да го убиеш на рандъм, той да умре. Не можеш да караш хората да правят неща, които не искат. В смисъл, защото всеки си прави геройче. Примерно, аз съм решил да съм пацифист. Ако твой герой е военен, не можеш да ме форснеш аз да се бия във война, примерно. То трябва да имаш някакъв клас и да правиш нещо, да готвиш ало. Не, няма класове този сезон. Много по-просто. Ето това тук го пише. Аз все пак ще ти пратя правилата. Нали, ако извърши действие, което би променило генерала на друг играч по някакъв начин, нали. Това е нали, по-тегавата част, нали, за Power Gaming, нали, когато ни шейтваш. Трябва да си прочете, ясно, да. Трябва просто да им даваш възможност да излизат. Примерно Преслав са в момента играе срещу мене и... Да. Най-логичното нещо по принцип е Преслав да ме убие. Защото да отмъсти за цялото си себе. Обаче, докато аз не реша, че героя ми е завършен и не искам да умра, той не може да ме убие. Ясно. Да. Просто така работи. А толкова умреш веднъж, GG ли е какво? Имаш 5 живота. След 5-тия живот сървърът е банва автоматично и трябва да пуснеш тикет, за да се явиш с нова концепция. Правиш чисто нов герой. Като те гледам, ти не си ли умрял 10 пъти? 4. Аз съм умрял 4 пъти от първия ден. Там внимавах повече, май. Аз в момента няма как да направя. Аз съм изрод. Така, 18 плюс, ти ги имаш, не си пермабанван. Още не. Нямаш плеер роля. Плеерите минават така. Смели, създайте интересни ярки за персонажите си, изиграйте и живейте приказката на викинга, който добавя така, вещица или на селския бек, който се впуска в сложна политическа кариера. Нали, тук вече има креативността, нали, ти си избираш какъв герой да играеш. Важно е скинът на герои да бъде тематично свързан с концепцията. Скин на човек трябва да търси. Скин е много важен, да. Там мога да ти помогна. Така, персонажът има 5 живота. Ако умреш 5 пъти, те банва и стикет се явяваш на ново. Тоест, трябва имаш нов герой. Радо, какво става, бе? Чух, Любчо, чух. Да. Сега, когато правиш герой, той трябва да има предимства, недостатъци, морален компас, мироглед и интереси. Тоест... Тук с лудия човек, не знам как ще стане. Изпит. Име, история, предимства, недостатъци на сок. Сега много е важно името също на персонажа, нали? До тук ще стигнем. Това е... Тук всичките тия гледни точки, всички тия точки са чисто организационни. Смисъл, правилата отгоре са много важни. Също за Power Gaming с айтеми, MLG Water Bucket може да правиш. Не е Power Gaming, въпреки че не е реалистично. Като паднеш от високо, ще потроди аз. Мисъл, може да си пуснеш вода долу. Не завиждай, Никич. Но, примерно, не можеш да видиш някой с F5. Ясно. В смисъл, ако човека не е пред тебе, не го виждаш. Да, бе, едно си играеш в истински живот. Това ще ми. Точно, да. Същото важи, че не мога да послушаш хора през стени. В смисъл. Да.
Добре. 8 Приоритети. часа зад волана без почивка си еба мамата. Леле. О, днеска е било страшен цирк, аз съм сигурен. Добре, това е друго, ще го гледаме после. Защо има Water Bucket, а не е Power Gaming? Защото така сме решили. В смисъл, това е изключение. Този сезон вместо класове имаш насока. Тоест, трябва да си избереш едно от главните неща, които персонажът ти ще прави. Нали, ти мога да правиш и останалите, но това ще бъде главното. Мога да си лидер, т.е. да си политик, дипломат. Политик. Аз ако съм политик, ще изгърми цялото село. Знаеш, какви спорове има политически? Не съм за там. Да. Не съм за там. Военен. Това също ще ти е много тегаво, защото трябва да знаеш как да се биеш модове трето-пето. Това е изцяло за хора, които са PvP oriented за войните. Строител са хора, които mainly билдват. Тоест, аз не мога да строя, аз много за строя. Сейм. Приключенец, аз съм такъв. Тия, които картографират, изследват, търгуват, търчат нарамо надясно. Може би това ти фитва най-добре. И Барт, ще рече артисти. Да пееш, да правиш... да пишеш стихосбирки. Чакай, искам да ти покажа един скриншот от сервера. Чакай малко. Ама ти не си ли Барт, бе? Не свириш ли? Да. То не може да си извадиш тарамбук, да свириш на микрофона. Мога, по принцип мога. То целият клас Барт, нали, идва от мене. Да, ясно. И Йоана. И Йонси. Чакай, искам да намеря един скриншот. Само ще ти спрашера за малко. Да, аз го скрих. Да, може би това беше по-фаст. Много велик скриншот. Да видиш какви работи има в сървъра. Има модове, които са за музикални инструменти, има и модове за рисуване. Гледай са. Чай, показвам и на чата и на тебе. Какво става, Мунка? И откъде си пътува, бе, бодроче? Гледайте чат. Не. Да, имаме What the fuck? Ма това се рисува ли, бе? Да. Това е Actually, huge. Мони ще цъка арпили, опитваме се, опитваме се да опитваме се. Дали ще стане, ще видим. Ямбул, София, Ямбул. Това е. То на колко километра е Ямбул от София? Ти си пътувал яко. Това днеска, защото те почие, не всички се прибират, си равна баси трафик. Да. Фракции. Този сезон всички сме разделени на 4 фракции, които всяка една фракция си има нейна политика. В смисъл, всеки си избира какво да прави. Мета информираните, всички са в столици. Мисля, не са разделени на села или нещо такова. Да. Но да, просто basically те фил в една от 4-те фракции и ти цъкаш с различни хора оттам. Добре, това е един свет, като влезна и не знам нищо за никаква история. Аз как ще знам къде се намирам? Отиваш и питаш хората. Какво ще питам? Какво става, брат? Какво се случи? Къде се намираш? Да, смисъл. Къде се намирам? Като се спомня, аз едно не знам къде се намирам, така ли? Не, ти знаеш, че си в Дракомар, примерно, или в Кенвария, или в Зирталес. Ти знаеш, че трябва да отидеш до това място. Ясно. И там вече си намираш някой другарче и разпитваш за историята, или какво те интересува, смисъл, ролплей. Да, всичко е до креативност. Alignment. Това е част от това за персонажа. Да, просто имат и тия да имат. Не. Alignment е съвсем друго нещо. Alignment-ите са най-тегавото нещо. Какво става тук, бе? Не! Философ. Какво трябва да избера едно ли? Какво? Alignment-ите ще ти отнеме време да го изпикнеш. Като цяло това от Dungeons and Dragons. Това е нещо, което ти е като... Според героя ми как би реагирал в ситуация ли какво? Да. Като цяло, като нов плеер ти препоръчвам да цъкаш Alignment, който е подобен на твоя в истинския живот, защото това е свързано и с сирал. Alignment, къде? Къде го пише? Ето го. Имаш Lawful Good, Neutral Good, кое ми препоръча? По принцип винаги препоръчвам на новите хора или да играят Neutral Good, което е доста NPC и такова, но като цяло
А, има Всеки ли човек може да го играе без проблем, просто не пречиш на другите и тъна, не си тегав. Detective? Или Neutral, аз много обичам да го играя. Neutral е окей с всички, basically. Но нито е супер добър, нито е супер зъл. Тоест, Аз сигурно съм окей си, да, той герой дет искам. да, като цяло ти препоръчвам да цъкаш Neutral. Окей. Като за първи. Идеята е, че той е по средата. Разбира се с всички. Хем не е супер зъл, интригант, манипулатор, грозник, мръсник, гнустар и Ето, така нататък. моят герой, ако ще е някакъв глупак, то няма какво. Той трябва да е такъв. Хем не е птички и пчелички. Птички, пчелички. Да. Ясно. Аз примерно цъкам този сезон Neutral Evil. Съблазнител, мошенник, разрешител, опустошител. Мошенник. Ти коспеяш истинския. Истинския Да. живот. Не, бе. Да, може би. Има нещо. Може би. Вик. Питате червено кръв или зелено трева. Какво, Слави? Има нещо. Ма няма лошо, какво? Има и неутравива хора. Примерно Преслав, като си праше алаймент за него, за Ирала алаймент беше кил такива. Интригантно да. Това трябва да си лош. Не, тия са примерни, в смисъл това не са... Да, ясно. То да придобиеш представа, нали? Това ще си го прочетеш. Но... Basically, на това не му обръщай много внимание. Довери ми се, цъкай Neutral. Да, бе, да. Селища, всяко място, което има хора се нарича селище, това не е някакво важно. PvP правила. Оле. Избягваш излично предотвратимо PvP заради 5 живота, т.е. не се биеш на рандъм с хората, като някой те издразни. Да. Това е Power Gaming. Когато лидерът на фракция падне в битка, фракцията губи битката. В смисъл, това е вече за глобалните големи битки. Това е когато две фракции се избият 20 в 20, 100 в 100, в момента има и NPC-та, нали? 100 в 100 се сбиеме, падне ли лидера на тази държава, губят битката. Трябва да го пази. Бембата влезе в ролплей света. Това я ще окача в моят клипс. Ще окача правила на ролплей. Ние ти реаквахме на клипове, между другото. Сега трябва да ги качиме скоро. Дали има? На два, да. Влога и... Трябва по-често да правиш влогове. То влог не беше толкова хубав. Трябва да направя по-хубав. Така, войната има 4 фази. Полева битка, защита. Това е много сложно. Basically... 4. Ще ви следвам вас, там и какво стане. Не знам. Ще разбереш ролплей. Да, бе. Тия работа са... Мисля, това е повече за лидерите. Смисъл, ние знаем как да го правим това. Да. Страната, на чиято територия се води полевата битка, избира локацията за нея. След обявяването на войната, двете страни трябва да проведат минимум една полева битка с NPC войски 100 на 100. Мале. Така. Грифането. Да. Общо взето идеята е, че две фракции се бият и се разбират за какво се бият. И тази битка не става от сега за сега. В смисъл има период, в който се подготвят войските и се... Да, има preparation time, negotiation time, такива работи. Общо взето не става от днес за утре и затова е толкова сложно. Например, аз решавам да нападна твоята фракция за някакви територии. Ако вие паднете, ги взимате, ако ние паднеме, губим каквото сме се разбрали. Ето го, тук пише между индивидуалните битки е 48 часа, т.е. не може веднага да се случи. Грифинг! Демонстративна човешка намеса в света. Значи това е много важно да го схванеш, защото... Просто да не троша, няма да троша. Не става въпрос само да не трошиш къщите на другите. Какво? Изрично? Примерно, не можеш да оставаш летящи листа. Като чупиш дърво, трябва да ги чупа всичките. Или не изчакаш да се махнат. Като цяло всякакви такива летящи постройчици, един блок, такива неща, които супер много загрузяват света. Примерно да се катериш по планина с кабелстон и да забеш кабелстон. Аз като чупа, то ще си изчезне или какво? Дървото. Да, ма ако не го зареждаш, ако веднага си избягаш оттам и не го зареждаш, го оставаш да лети. Ясно. На постройките на другите играчи това е ясно. По време на битка можеш.
Там отруша Build Battle Fortnite. Значи има нали, една от битките в столицата, примерно, ти ще видиш столицата, какви са грандиозни и грамадни. В столицата на някой може да се страши. Примерно, аз така се ебавах, като го въвехме това правило, защото има една, където винаги си строи пекарни. И викам на презал, давай обявяваме битка, само да изтрошиме пекарна. Не. Обявяваш битка и той има ни чукове, къде чупат 3 на 3 и директно изриваш, бата, какво те дразни. Примерно ти ме дразниш, бата, и ти изривам къщичката. Те са го стреляли 100 часа, бата, и вие ходите им трошите. Не, сега такъв нарочен грифинг е тъп, нали, аз ебавам се в случая, нали. Но сега по време на PvP, ако някой е построил стена, направо влизаш с чука и ринеш, брат. Там е ясно, там е ясно. Какво седиш? Нападението и ударянето на NPC войски извън битка, ти ще ги видиш тия NPC-та, като цяло не трябва да ги биеш. Защото са много щупени. Не можеш да крадеш, в смисъл от рандъм често да взимаш айтеми. Има плагини, с които се разбира, така че и да си мислиш, всичко може да се разбере веднага. Ако някой нали, разбере, че нещо ме липсва, веднага може да тракнем кой го е откраднал. Изрично се забранява заравняването на терен за строеж. Тоест, не мога да си видиш някаква планина и да изравниш най-отгоре. Да. Докъде ти искаш и си преснеш къща отгоре. Ама то ти имаш ли си къща в столицата и какво правиш, като си спомнеш, трябва да си строиш всичко? Спамваш се и си търсиш човек да ти е билдне, в смисъл някой строител, разбираш. Може да се наложи да си купиш, примерно при нас. Трябва пари, ало. Да, валутата е емералди, смисъл трябва да си изфармиш емералди, да отидеш, да си я купиш, да ти дадат нотариален акт. Бати, то верно като истински живот, бе, човек. Филмче, трябва просто да се вкараш, много е добро. Да. Незапълване на дупки, това е като гръмне крипър, въпреки че нали, ние нямаме крипъри и мобове, освен от спаунъри. Но ти давам пример, ако гръмне крипър да не покриеш само отгоре, трябва хубаво да ги пълниш неща. Леле. Да. Недосечени дървета, летящи мостове, примерно да бриджваш така на рандъм във въздуха. В смисъл под земята можеш да бриджваш, нали, да таковаш, но над земята не. Да. Изрично се забраняват всякакви кулички, неадекватно поставени постройчици и скелета. Общо взето да, пак това, което става. Как ще правя всеки ден е мука? Любимата на ресурси. Да, примерно не мога да отидеш да изгрифиш плащ, защото ти трябва санд. Трябва да си направиш мина за пясък. Мале. Да, то представлява, в смисъл трябва да е инфраструктура. Трябва да изглежда като бая са правилата. Наистина днеска по-добре не се пускам. Тия дни мога ги измисля. Ма днес как се пусна. по-добре. За героя трябва да ти хилпна, нали? Но тия работи просто не са толкова трудни да ги сванеш. Просто не трябва да грифаш. Това е. Да, окей. Превозни средства, коне. По време на PvP внимавайте много да не убивате коне, на които няма никого. Ако някой е на кон по време на PvP, може да се целите директно в коня. Коня му е 200 бона. Кораби, има мод за кораби, с които се транспортираме по вода. Може да се краде от тях, но не може да се мърдат, ако не е твой. Ферми и селяни, автоматични ферми са забранени, т.е. Да, разбира. Аз не знам как се правят тия работи. XP и моб фермите са забранени, т.е. не можеш да направиш спаунър с вода да ти падат на едно и също място. Трябва да брат, аз дори не знам тия работи, няма смисъл. Спаунър, гледай дали Villager трейдингът е задължителен. Задължителен. Преди беше крайно забранен, затова в момента пише задължителен. То сезон има вилиджери вече просто. Преди нямаше. Така. И най-важната точка. В девата има още някакви. Но basically, когато пермадетваш героя си, трябва да кажеш на някой админ. Това е... т.е. има хора, които... няма игра повече, да кажеш просто. Не само. Има хора, които преценяват, че героя им е завършен. Примерно, Преслав имаше герой, който идеята му беше да прави инфраструктура. Той направи пътищата и просто го уби. В смисъл... Да, ясно. Ако концепцията ти имаш някаква концепция и си я завършил, можеш да пермадетнеш, но трябва да го консултираш с админи.
Да, ясно. Скина трябва да е подходящ, там аз ще ти помогна, защото да. С Гоку скина няма стане, дева. Нагледал съм се на Бен 10, извънземни чудовища и какво ли не. На двама души съм им пращал Бен 10 гиф на скина, който са пратили. Не издържахме, да. Не може да убиваш неймтагнати животни. Тоест, ако видиш кон, който се казва Пенчо, не мога да го изтрепаш. Защото е на някой, нали? 4 ръки. Да, 4 ръки, ама не мога да леш като 4 ръки. Ще е силно. Да. Не просете предмети. Така, някакви ферми. Не мога да си слагаш някакви модове, примерно като онзи да виждаш, като държиш факла и тъна. Тая е тегава. То трябва да си стегля някакви модове, сигурно, или? То е мод пак, то е лесен. Окей. Тиките трябва да се държат. Ако искаш да... Смисъл, много важно е, нали, аз затова и стримвам като цяло. Като цъкаш да стримваш или да записваш, защото... Аз няма да цъкам обстрим това. Да. Защото може да те пауъргеймат, да има спорна ситуация, някой да каже, ти да кажеш, той ме убива, ама той да каже, че не те е убил, ако нямаш клип GG. Да, ясно. Общо взето, да. Също като стримваш от сървъра, трябва да се подготвиш, че най-вероятно ще те мете геймият от време на време, така работи. Ще те намират. Аз съм толкова нов, че ми се да. Кой ще ме търси мене, бе? Аз съм учи, да. Кой мене ще ме търси? Търговията с каквито и да е артикули за реални пари или форма на валута е забранена. Тоест не мога да продаваш емералди в играта за полевче. Дай ми левче в револют за един стак емералди. Бати, схемата. Така не мога правиш там Discord, информация. Не разбрах Любче за кърсване. Не можеш да използваш неуместен език, неуместно съдържание, т.е. не мога да... Не мога да псуваш ли? Можеш по принцип, аз постоянно говоря на хората на педагас, ама не прекалявай смисъл, ако хората... Да не ги тилтна, ясно. Мисъл, трябва да усетиш, нали, човека колко би се такова. Защото някои хора могат да ги псуваш, други не. Да не ги тилтна, ясно. Да. И ръла да не ги тилтнеш, нали. После да ме бият, да ме намерят. Да. За намерени заплахи, не може да се правиш, а другите ще ги биеш. In-game чата е out of character, т.е. Ползва само за... В много крайните случаи пишеш в чата, ако нещо стане, да. Да, ясно. Така... Ако нещо не си сигурен... Публичния чат не пишеш такива работи... Изпращаш спойлери, примерно не пишеш какво се случва в чата, нали? Да, е ясно. чата няма да... Неуместни постройства забранени като патки и свастики. Нали? За употреба с грешки или гличове в сървъра, да се получи несправедливо предимство. Нали? Това пак е в духа на правилата и абюза. Да, Како е? Леле, влизам с X-Ray. И това е много важно. Дори нещо да не описва в правилата, използвай разума си, нали? Още взето гледаш да стига да си максимално реалистичен. Не, аз като влезна ще внимавам, аз като съм нов ще гледам да правя глупости. Какво ставаш пек? Читинг. Не мога да хакваш, това е ясно, ти дали не мога да си го свалиш. Да видим дали не мога да си го сваля. Дали нямаме бан. Инста бан, пич. Забравете, че играете Minecraft, потопете се в атмосферата, играете с другите играчи, по-забавно е. Да, готино е да цъкаш другите, нали, изцяло. Да не се отделяш да си цъкаш SMP. Няма Nether End. Няма и по-добре, че няма, че ще омръзна един ден. Няма шилкър боксове. Няма FireTick, т.е. огъня не гори, TNT-то е дизейбълнато и Ender Crystal не гърмат. Ясно. Крипър, Ендърмена и козата не грифат терена. Няма фантоми. Нямаш Natural Health, това, което ти казах, че като се храниш не се хилваш, ще трябва да търсиш супи, златни ябълки и така нататък. Стига, не мога да вземеш мале, сърца, той е GG. Но имаш 20 сърца. Има ли пилешки жоки? О, не. Няма, освен ако не си на спаунър за зомби. Конфликти между играчите трябва да се разрешават в рамките на ролевата игра. Тоест, в повечето случаи, ако някой е супер гнусен и досаден и мърсен и долен и нещастен, окей, да. е много голяма възможност той просто да ролплева такъв персонаж.
Окей. Примерно аз съм Сигурно обиди. Аз съм kinda готин, обаче в играта от време на време съм огромен задник. Ясно. При пътуване между градове и региони и региони използваш пътищата. Има пътища между селата, ти ще ги видиш, трябва да наложи по-готино да ги ползваш. Гличове. Бличове. Ако ходиш там сам някъде си и умираш, си е твой проблем, никой няма ти върне айтемите. Не, той има keep inventory, ти не си губиш айтемите, като умреш. Но никой не ти виновен, че си умрял. Като ходиш наляво надясно, нали е готино да го правиш с други хора, като ходиш да копкаш е готино да го правиш с други хора, по-забавно е. Бах ти ме граматиката. Трябва да се пазиш за околната среда, т.е. да не в средата на магистралата не изпърлиш 50 000 семена, примерно. Да. Да, като цяло пак гониш реалистичност, тия са допълнения към това да гониш реалистичност. Нямаш координати, трябва да се научиш да по слънцето да се ориентираш с посоките, не е толкова трудно. GG. Аз съм лига играч, брат. Ти посоки. Да. Ресурси по земята може да се добиват без ограничения, но когато можеш с RP. Ясно. Това верно е. Basically, търсиш реалистичност. Много е важно да се научиш какво е Power и Metagaming, преди да те изпитаме. Да. Прочети си пак нещата и ще ти направим заедно героя. Ти прати ли ми ги? Не, направо ще те вкарам в сървъра. Добре. Не, няма да е днеска със сигурност. Да мога да измисля някакви работи. И да понауча. Може утре като цяло. Утре, други ден ще им тази седмица. Пак ти казвам, с персонажа мога да ти хелпна. Помогнал съм на супер много хора с това. Да. Да го направиш по това, защото